Здравейте хора, аз съм Бой Нинджа. Днес ще играя Minecraft Skywars с Fast Dude с Sweet Tiger BG. Здравейте. Първи. Ти. Окей, ама ти говори. И да обясня какво е Fast Build, ако знаеш какво е. Бързо строен. Да, Fast Build, бързо строен. Ми дал ви една тема, тема по средата. И вие трябва да я построите. Оле, гледа, онова как се бъгнало. Да, това е точно. Запомни го. Окей, запомни го. Добре. Така, значи. Тук беше това, тук това. Да, бе. Да, така е. Окей. Тук. Що? Не знам. Здраво. Добре. Леле, тук тече времето. Не съм аз. Къде? Ти си? Или е да по една игра играме? По една игра направо. Това ми любим. Тук ли беше? Така. То не може да строи. Perfect match. Ужахме. И сега ще изчакаме. Не, бе, не можах. Ще изчакаме 9 секунди. Дай да си изкаже изречението. Гуен. Коя? Кипкейк. Коя? Абе, она там, бе, кипкей. Какво що? Не бе, не сме ние. Абе, не ми мисля, че е кипкейк. Аха, не. Що бе? Защото е най-мрак. Хай. Той е хак, той е ти. Не, опа, къде ми е купито? Да, бе! Добре. Майко. Той умира. Той умира. Ти умири. Той умира. Ти. Той. Да, и аз съм. И така хора. И така хора, завършваме се за следващата игра. След една секунда. F8. И тук сме. Тук сме. Да. А, това е лесно. Можеш ли? Давай. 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 Добър си бе. И така хора, перфект матч. Леле, гледай как се бъгна. Да бе човек, гледай подолу. И да, тук е голям бък. Стана. Сигурно ще сме на 9. Не, то не може. Вече версията е 1.9. 1.9.2, да.
Добре, всички други са. Да, само той е не. Кит. О, това ми е най-тъпото. Най-мразното ли, майко? Давай, ти ще успееш. Вярвам в тебе. Давай. Нема. Това не може да построи. Това не може да се построи, човек. Трябва да е някакъв голям про да го построи това. Трябва да си някакъв голям про. Где той ще? Той вече си загуби. Да, и това знаеш ли? Къде е редстоуна? Няма никак. Не се слагане. Да, знам. Ама не се слагане. А? Чиста подвър. Летиш? Защо летиш? Дърт, беги. След едно повече ще го сложим. Мисля, че. Давай, ще можеш. Падна от фото. Мали, то ще бие. Сигурно някакъв хак. Има автобилд. Сигурно има автобилд. Виж къде е Редстън? Не, а ти загубиш. И се връщаме с третата игра. Тук сме хора. Той е хак. Да, сигурно има. Але това някакъв човек. Кефи ме. Дуду! Добре, това сте ли? Да. Бача би саден. А ти е... Не дай бе, Кеви. Това не те е, бе. Това е много добро, бе. И много абен, бе. Не, възикам се. Мамо! Хайде! Не мога да спиш. Ще успея. Добре, той как го е набрал. О, yes. Тук го направо! Това ми е. Това ми е. Я гледа колко бързо строиш това. Не вярвам толкова силно, много бързо. За хаки, бе. Как ли е? Не. Кой? Как го бача? Ние печелим, той е излязъл.
Значи, Колко победи имам? Я виж. Значи, сега ще кажа. Победи 14. Уу. 72 перфектни и 42 бия оба. И се връщаме четвъртата игра. Тук сме хора. И така. Стриме пак това, да. Давай. Давай. Ще успееш. Не тук. Дани, про е при тебе. Дани, про е при тебе. Браво. Добре. Това го построи много хубаво, бе. Направо губи. Мама кеф как е построил. Леко. Добре, така че се малко по-силничка звука. Давай. Не е така. Как не е така, бе? Абе не е така, бе, човек. Виж как го направи, бе, брат. Аз мислех, че подро... Давай. Ще успееш. Браво, бе. Не, това е друг. Не, вече е той. Давай, ще успееш спокойно. Едно. Браво. Правиш скил 50. Мъчлов. Това го знам. Давай. 4, 5. Давай. Едно. Давай. Така бе, човек. Бързо. Умираш. Няма, брат. Няма. Няма, брат. Няма, брат. Чао. Ти умираш. Няма смисъл. Просто казвам, че ти умираш, защото двамата го направиха. Ще го гледаме ли? Или? И това мислим да е от този епизод. Надявам се да ви е харесало. Ако така, дайте лайк, коментирайте, абонирайте се и чао!